Здравейте на всички, аз съм Вода 451 и в момента продължаваме. Днеска ще ви покажа кой филм гледах. Ти ще е някаква нова поредица като какво е. Значи аз гледах Бебърли Хилс Нинджа. Нинджата на Бебърли Хилс. Тя е много яка. В момента стегля Хотел Трансилвания 2015. Нямах възможност да отида на филма, тъй като беше премиера, пък сега няма много да се намери от киното. Тъй като вече много не е премиера. Нали? Трудно ще се намери. Вика май си стегля. Така, да ви кажа къде стегля филмите. Това е малко странно, всеки трябва да знае, но нищо. От Замунда. Цъкате каталозите и ето Хотел Трансилвания, Макса, Одетина и как да е. Ето тук, ако ви излезе това сваляне, натискате два пъти върху него, той ще ви се появи в момента това. И да знаете, като се заредиш ще в червено, защото все пак ние играваме филм. И заради това да знаете, че е червено, да не е да се оплашите, защото един мой приятел ти се оплаши, пък да. И трябваше аз да му го направя. То всъщност, вие като си го изтеглите, то самия филм ви се изтеглил без да инсталирате нищо. Цъкате просто на една иконка. И да, иначе за Бебърли Хилс Нинджата много е забавен. То вика дайте надолу, страница по страница, вие ще го видите. То пише Бебърли Хилс Нинджа. Един дебиланко, който е уж нинджа, един приятел го преследва. Много интересно. Екшън, смях. Много яко. Може 6 минути, 50 секунди, вече 45 да зареди Хотел Трансилвания. Така, мисля това да е за този клип, тъй като няма на какво друго да направя клипче. Трябваше да направя на какво но нямам. Сори, аз направо много се ядосах, но нямам на какво да така. Знам, че нямам абониране, но моля ви, който иска, ако не иска, да ми каже някоя игра да се изтегля. Да не е състезателна, ами да е нещо като, не знам, не екшена, нещо спринт, някаква игра, защото аз не знам вече, нали, мисля. Така е игра, която аз искам, не мога. Аз ви говоря да знаете за телефона. На компютъра всякакви игри може да се стеглям, иначе пределно на телефон ще се снимам. Сори, че мърдаме ама какво да направим? Мисля това да е за епизода. Надявам се ви харесало. Абонирайте се, харесайте, коментирайте. Надявам се да ви харесало. Аз съм Вода 451. Отново повтарям. Да знаете, може да има, не знам, лайвстрим няма да има, но може би всеки ден от 5 часа може да правя клипчета. Не знам кой гледа, надявам се ви харесало. Чао!